Хайде заедно да изберем цвета на 2026 година. За 8 поредна година сме част от екипа, който помага на Оргахим в избора на цвят на годината за България. Нещо, което винаги ни вълнува и вдъхновява. Тази година беше още по-специална. Имахме реални проби, истински проби бои и една огромна маса, пълна с мостри вдъхновения. Бяхме разделени на 3 отбора, а нашият се казваше Синева, цвят 2025. С красиви, вдъхновени жени и един господин, с които смесвахме, мацахме, не спорехме, но се смеехме. Дискусиите бяха наистина дълбоки. Не за интериорни тенденции, а за психологията на времето. За това как се чувстваме днес и от какво ще имаме нужда утре. Така се роди нашата палитра – адаптация. Мека, човешка, жива, центрираща. Символ на промяната на способността ни да се нагласяваме и да продължаваме с лекота. Запознахме се с невероятни хора, напълнихме си душите и излязохме с усмивки и вдъхновение. Благодарим на Оргахим за доверието и очаквайте съвсем скоро цвета на 2026.